приятели, аз съм Алекс, с мене Goddammit Гошо. Аз съм във Варна при баба ми и днес мислим да играем на камък, ножица, хартия. Разбира се, може някои хитри трикове да направим, но не знам дали ще стане така. Едва ли ще стане така. Чай, така да търши, защото някои хора ми казаха така да търши. Много хора в коментарите. Ай, почваме ли? Почваме. Само че си играем по някакъв различен начин. Давай. 3, 2, 1. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Ах, печели. Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Yes, Камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Печели. Че малко Ножица беше моите. Моите беше ножица. Добре. Бия 2 от 1. 2 от 1. На 21 имам рожден ден и се готвим. Помощ. Помощ. За жалост той е. Има ли някой? Ехо! Шляп дупето. Помощ, наистина трябва да Чакайте малко. Той, главата му. Помощ. Изтървах го. Сега да се скрия от камерата. Ами, понеже нещо стана и ще прекратим това видео. Абонирайте се за мен и ще се видим в следващия клип. Чао!